Съвет от лекар. Всеки човек над 50 годишна възраст трябва да има скринингово изследване за рак на дебелото черво. То може да бъде фекален тест за скрито кървене или скринингова колоноскопия. Ракът на дебелото черво се развива на базата на полипи, които бавно нарастват преди да се трансформират в злокачествено заболяване. Навременното откриване и отстраняване на опасните полипи предотвратява развитието на рак. Но внимавайте, има значение кой лекар ще прави колоноскопията. Качеството варира в широки граници. Вижте предишния ми клип за показателите за качество при провеждане на колоноскопия, но нека тук ви го илюстрирам с няколко вида полипи. Ще видите снимки. Някои от полипите са очевидни, но други въобще не. Да започнем с два полипа, които са големи и са очевидни. Те буквално заемат почти цялата вътрешност на червото и дори е трудно да се премине покрай тях с апарата. Абсолютно всеки лекар ще открие тези полипи, но не винаги е така. Има и опасни полипи, които са плоски. Те може да са обширни, на голяма площ, но въпреки това да се виждат трудно. Например, вижте тази снимка, къде е полипа. Не е лесно. Ето очертанията на полипа. Или тази снимка, в далечината се вижда полип. Можете ли да го откриете? Дори от близък план не е съвсем лесно да се определят очертанията на полипа, а той всъщност е сератен с размер около 2 см и е потенциално опасен в бъдеще да се превърне в рак. Третият полип буквално се слива с клапата към тънкото черво. Последните три полипа лесно могат да бъдат пропуснати, особено ако времето за оглед на червото не е достатъчно дълго или ако почистването на червото не е задоволително. Затова има значение кой и как провежда колоноскопията. Ако тези полипи бъдат пропуснати, те ще продължат да се развиват и да нарастват в дебелото черво. Пациентът ще смята, че е защитен, но всъщност не е. Така в бъдеще може да се развие интервален рак. И един важен съвет. Говорете предварително с лекаря и го питайте дали може да се направи запис на самото изследване. Не навсякъде се прави такъв запис, но само по този начин в бъдеще може да се разбере дали изследването е проведено качествено или не. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Последвайте ме в социалните мрежи и ми пишете. Аз отговарям много бързо на вашите въпроси. Мога да ви дам насоки какво трябва да се прави при вашия проблем. Пишете ми, ако имате нужда от провеждане на колоноскопия, ви гарантирам, че тя ще бъде извършена в съответствие с всички препоръки за качество. Кажете на вашите близки, приятели, познати, които са над 50 годишна възраст, че трябва да имат скринингово изследване. Това важи независимо дали имат коремни оплаквания или не. Скринингът се прави при хора без оплаквания. Първите оплаквания на рак на дебелото черво вече показват напреднало заболяване. Затова е необходима навременна профилактика. Пишете ми в социалните мрежи и лесно можем да осъществим връзка. До нови срещи!